Здравейте, аз съм Юлия. Аз съм Кейти. А аз съм Мила и днес ще замествам Мартина. Днес ще поговорим за 9 Хари Потър фен теории. Така, нека да чуем първата. Рон е пътуваш във времето Дъмбълдор. Идеята идва от това, че Дъмбълдор е направил шахът в философският камък. Там Рон играе рицарят и после кралят, като Дъмбълдор във войната срещу Волдеморт. Също така, Дъмбълдор е бил рижев като Рон, когато е бил млад. Те имат и еднакъв вкус. Ами, мен тази теория ми звучи като пълна... Не, но ми харесва. Тоест, няма никаква логика. Би трябвало, ако Рон беше Дъмбълдор, би трябвало Дъмбълдор да има 6 май братя една сестра. Дъмбълдор... Той има един брат и една сестра, а не 6 брат. Не, 5 брати и една сестра. Да, и при това просто няма никаква логика. Да, в смисъл... Това, че играли там една и съща роля, едно е шах, друго е война. Mm-hmm. Тоест, ми тъчваме втората. Добре. Години наред дързлитата са просто гадни, но някои хора смятат, че са под влияние на тъмни сили. Това има логика, защото Рон нали, само носи хоркрукс една седмица и почна да се държи ужасно. Но аз не мисля, че дързлитата са под ефекта на хоркрукс, защото те все пак внимават за Хари и държат с него гадно и неприятно, но пак внимават той да не е чак да е жив. Мре. И така, да е жив, да. И накрая почват да се държат по-добре с него. Както и последните думи на Дъдли към Хари са, не мисля, че си просто хабено пространство. Хабене на време. Хабене на пространство. Абе, не знам, да. Но накрая се оказва, че Дърсли има по-добри чувства към Хари. И да, мен не мисля, че е така. Да, разбрахме, че се казва Дъдли. Дъдли, опа. Да чуем третата теория? Ой, ом добре! Третата. Добре. Третата теория е, че последната книга е символна... Символична. Третата теория е, че последната книга е символична на всички други. В последната битка на Хогвартс, Рон и Хармаяни се крият зад колело, после са атакувани от големи паяци, както в втората книга. После се появява Върколак, както в третата книга. После Диментър, като в четвъртата. Ордена на Феникса, като в петата. Стигат до Снейп, като в шестата книга. Ами, аз първо бих казала, че не помня кога са се крили. Рон и Хермиони са се крили зад колело. Да, и аз не помня. Да. Но пък иначе това е готино. Нали, има логика. Може аз не съм... Да, може да е моя грешка, че не помня. Чакайте да не... Не, не помня. Но това е готино. Това не е точно теория. Може би наистина нарочно го е направила авторката. Не сме болни. Не. Да чуем ли четвъртата теория? Ами, добре. Айде четвъртата. Четвърта теория е: Хари става безсмъртен и това е ужасно. В книгите казват: единият ще умре от ръката на другият. Никой не може да е жив, докато другият оживява. Това, разбира се, се отнася за Хари и Волдеморт. Това значи, че единият трябва да убие другият и поне Хари убива Волдеморт. Няма кой да убие него и той става безсмъртен. Какво мислите за тази теория? Мисля, че това е пълна глупост. Ами, да. В смисъл, той не е безсмъртен, той ще умре от старост, очевидно. Да. Но първи факт, Волдеморт първо убива Хари и Хари се съживява. А след това Хари убива Волдеморт. Така да. Че... Предлагам да чуем петата теория. Ми, добре. Давай. Така, пета теория е: Дъмбълдор е Гандалф. Първото име на Дъмбълдор е Албус. Означава бял на латински. А пък магиосническият прякор на Гандалф
от властелина на пръстените е белият магиосник. А преди него Саруман е носил този прякор. А кой от двамата е Дъмбълдор? Mm-hmm. Ами, тази теория е по-скоро... Има логика. Не, нали, аз не смятам, че е истина, ама че е... Готино. Писателката го е направила нарочно, защото тя сякаш е много повлияна от властелина на пръстените. И също... И сякаш нарочно го е направила от това. Легендата на Мерлин е повлияна. Ага, е, аз не знам. Да. Еми, да, това ми харесва. Mm-hmm. Готино, защото и двамата са много готини. И все пак ти го казвам. Чуем шеста теория. Mm-hmm. Шеста теория е Драко Малфой е върколак. Тази теория казва, че Драко има признаци на върколак, като бледа кожа, изглежда болен понякога и най-важното, не си предава домашното по трансфигурация. Какво ми си... Това е теория, дето е направена просто така, за да измислиш теория, а не, защото можеш да изтинеш. Тя е малко... Няма много логика, но има много маничко логика. Да, има. Ама... Малко. А и той не си предава домашното, защото Магонагол е учителката, е тая главата на Грифиндор, а той мрази Грифиндор. Може и... Да, и също защото Малфой е пълен идиот. За някои хора. За мен. Аз мразя Малфой. Те са ужасни, те са десетери. Кой? Малфой. Да чуем седмата теория? Да. В четвъртата книга министърът на магията казва на министърът на мъгалите, че ще донесе опасни магически същества в Съединеното кралство. Това е странно правило да се отвърне за това, че постоянно карият неща от мъгалите. Което е супер странно. Това е пълна глупост. И не хванаш теорията. Да. Заглавието не се свързва с текста. Изобщо. Ми. Да чуем осмата? Добре. Осмата теория е, че позицията за учител по защита срещу черните изкуства е прокълната. Нито един учител по този предмет не се е сдържал повече от една година, откакто Хари започна да учи в Хогвартс. Това беше, защото тази позиция е била прокълната от Том Ридъл, защото когато са му отказали да е учител, той е прокълнал тази позиция. Дъмбълдор е знаел за това, не е позволил на Снейп да поеме поста. Какво мислите за тази? Това има е... супер много логика. Да, това е така. Това е така. Да. Пиши го в книгата даже. Прочувам и последната теория. Да? Окей. В тази теория се показва, че Рон, Хари и Хармайони би трябвало да са в Хъфълпъф, Слидерин и Рейвенклоу, но и тримата са в Грифиндор, само защото са поискали. Какво мислите за това? Това е така, но е. Според мен те заслужават да, и тримата да са в Грифиндор, и тримата са много смели и така, и всичко за грифиндорци. И са готини. Но наистина, Хармайони би трябвало да е в Рейвенклоу. Да, защото не знам супер защо... умна. Да, но не знам защо пък да е искала да е в Грифиндор. Рон би трябвало да бъде в Хафлпаф, нали, имах такъв характер, но понеже всичките му брати и целият му род са в Грифиндор и щял да бъде за него позор да бъде в Хафлпаф. Не знам дали позор е правилната дума. А Хари ще да, нали, помните как тази шапката много се колебаше дали да го сложи в Слидерин или в Рейвенклоу. Не, или в Грифиндор. Какъв в Рейвенклоу? В Слидерин, да, или, в Слидерин или в Грифиндор. И той предпочиташе в Грифиндор. На Юлия разсъжденията са напълно правилни, според мене. И да, така е, но... Да, чао.